Здравей, аз съм Вач БГ и ще реагирам на клипове на Барселона БГ. Ето ги Барселона БГ. Добре, ще реагираме, понеже той ще има 10 абоната скоро. Защото ни мои приятели ще се абонират. Така, и нека да започнем от първото видео. Даже 11. Да. Добре. Чакай, махна се звука. Тук говори глупости. Запознавам се епизод първи. Здравейте. Ео, Иван и Гого. Гоша. Аз написах заглавието, което аз пиша най-добре. Аз съм той и Иван. Аз съм Иван. И аз съм Дупи. По-скоро е Гого. Добре. Другата реакция? На този клип. Че. Добре, на нови клипове ще реагираме. Нека да видим като футболисти. Ето ти го мразиш. Да. Да го направя. Ще ти е плана да свържи с ръката на половината и тук. Суарес стъпа по дървото! Суарес БГ. Ние сме на леглото. Суарес стъпа към дървото. Ча. Чао, Суарес. Не бе, то само се чуваш. То трябва много разно, това, което мислиш. Ме харесва. Така прави гълбички. Това е много гъсо обаче, нали? Не, гадно. Сам гълбички. Спайди е добра държава. Добра държава, вау. Не харесвам футбола. И така ще бъде нещо. Това е нещо нещо. Ти дайте на палач нагоре, абонирайте се за канала на Барселона БГ 37 и за моя Вач БГ 37. Свеска. И следващия клип, чао. Окей, бе, суспанс. Чао. Добре, и нека да реагираме на завършен покебол. Такади fucking you. Fucking. Но ще спокойно. Шест. Клип хора, това е Барселона БГ. Той искаше да се направи, че се едно яде покебола, но нещо не успяхме. Втора част на ето. Покебол. Този клип не го гледайте първия, моля ви. Е, този? Да, не го гледайте. Аз ви го препоръчвам. Много е тъп. Да. Препоръчвам ви го за това, ще го пусна. Не, направо ме странно го гледам. Не, направо ме странно. Сега музичка и там е телефона с музичката. Ето там е музика. Абе ти какво сте остал? Да снимам на телефон. Чекай. Искате ли да ви пусна най-новата песен на Вената? Това ми е първата песен, да ви кажа хора. Още тогава си кръстил Барселона БГ, ще ме разбие. И да, нали, за това се говори. Чакай. Така ли се казва тази песен на Вената? Аз съм слушала. Super Power Truck. Аз съм слушала много Е, така се пее. Super Power Truck. Така ли? Маше, я знам. Ба, дойди. Да се даде. What? Не е голямата звия. Първо пусна пак да намерим, пожалуйста. Добре. Най-новата песен на Вената. Вената. И въпреки да го пуснем, аз само предложих, че... What the fuck, къде ми е мишката? What the fuck, ето. Много е яка обаче. Мен пък не ме кефи. Страшно тъпо е на мен. Вената? Не ставя. Юхо. Огън. Super Power Truck.
Ужасно, правда спирам. Това е много яко, чак. Добре дошли във Варна, братле. Той е във Варна, значи той е по-далече от Бургас. Аз живея в Бургас, да ви кажа, той живее в София. Аз съм от София. Иванчо Бегатър от София. Пресли от края на Елена, това го знам. Да, аз не съм гледал. Кобрата срещу Кличко, това съм го гледал много. Да го видя. Не. Добре. Айде, кажи чао. Чао хора, това е нашето ревю. Палче нагоре.